Господин Гордев, емоционален матч, но пък победа. Мнението ви? Мнението ми е, че се срещнаха двата най-добри провинциални отбора. Два отбора с традиции и стана един матч, който само така мога да се върнат хората по трибуните. Това мога да кажа. Един много стойностен отбор на Ботев и още по-така добра победа за нашия отбор, по-добра игра все пак. Матч на приливи-отливи, можеше и да го спечелим, можеше и да го загубим, но изстрадена така, да се каже, победа. Много важен успех с оглед борбата именно с Ботев Пловдив, който е директен съперник на героя за място и в четворката и за третото място. Ами, ние цяла седмица си говорим с футболистите. Емоционално подходиха и те. Те знаеха важността на тази среща и смятам, че както можеше да завърши по друг начин, сега вече, така да се каже, крачката е в наша полза. Забравяме, че Барой демонстрира все по-голям характер в такива решаващи матчове. Видя се, че отбора не престана да атакува, въпреки че на два пъти идеше в резултата и два пъти реално губеше това психологическо предимство, което имаше. Ами аз мисля, че вече тук е самочувствието на самите футболисти. Те знаят, че могат да решат всеки един матч, както се случи няколко пъти този сезон. Поведаха ни на собствен терен, направихме обрати. Сега също след две изразнявания не е лесно да се върнеш в матча и то срещу отбор като Ботев. Но аз ги поздравявам момчетата за мъжеството и искам да поздравя и публиката, която оказа огромно влияние за това да се развие матча. Защото те не спряха да подкрепят момчетата и футболистите усетиха, че има сили в крайна сметка да завършим с победа. Благодаря.